Blazinko, vi ste poznat pirotskoj srpskoj košarci, poznat Dimitrovgrađanima. Ovo je predivan sportski objekat, hram košarke. Vi dobro znate srpsku košarku, pirotsku i dimitrovgradsku. Ovo znači mnogo za nas. Govorite na bugarskom, sve razumem. Ne samo na bugarski, iskam prvo da pohvala meni, Света награда всички деятели в Димитровград, защото това, което сте направили тук е наистина за голямо уважение и желая успех на димитровградския баскетбол. Иначе за сръбския баскетбол няма нужда да говорим. Аз съм голям фен на този баскетбол. Не знам, последните години малко има и проблеми, но това е икономически, нали, в момента има затруднения в цяла Европа и съм сигурен, че сръбския баскетбол скоро време се върне там, където му е мястото и където е бил. Винаги сме се учили от това. Играл съм с Диват едно време с Цветичанин, с Чутора и с тия. Искам да ги поздравя, наистина те бяха едно. Бяха посланници на баскетбола в света за бивша Югославия и за Сърбия. Вие сте добър приятел и Карија Пешич и пиротски кошар. И Карија Пешич, да, за него няма какво да говориме. Той е за мен един от най-големите треньори в Европа и в света. Доказал го е, продължава да бъде, помагал и на нас. Желавам много успехи с германския национал отбор и много здраве, за да дълги години да се срещаме и да се учим от него. Hvala lepo.